Човек най-много изстива от краката. Когато краката са ти студени, той мисълта ти не върви. Всичко ти е сковано и аз много държа на това краката да са ми топли. Walkmax има мисия краката ти да се обути топло и сигурно и мисълта ти да е свежа. Затова в разгара на зимата имаме гореща оферта за теб. Всички зимни модели Walkmax с отстъпка от 30%. Мечтаеш си за дамските бутуши? Вземи ги сега и спести 42 лева. Падаш си по ниските бутуши? Няма проблем. Специално за теб с 39 лева по-евтини. Трябват ти зимните обувки. Готово! Цената има намалена с 36 лева. Забрави за сковаващия студ. Избери зимните модели Walkmax сега с гореща отстъпка от 30%. Walkmax дамски бутуши. Когато за първи път обух Walkmax, си казах, Доли няма повече да ме чака за разходка. Мисля, че тези бутуши са създадени просто за мен. Вървиш и си пееш. С дамските бутуши Walkmax сега и ти можеш да вървиш и да си пееш. Освен, че са с уникалната подметка. Те са леки, меки, топли и модерни. Walkmax ниски бутуши. Пазят краката ти топли дори и при екстремни условия. Не пропускат вода. Няма нищо по-хубаво от това да ти е топло и да ти е удобно през зимата, когато ходиш. Walkmax зимни обувки. Това е един от най-продаваните модели на Walkmax. С тях изминаваш километри без умора в мускулите. Walkmax зимни обувки са леки и стабилни, с идеалните грайфери за разходка и туризъм. Сега специално за теб имаме гореща оферта. Всички зимни модели Walkmax с 30% отстъпка. Walkmax дамски бутуши. Вземи ги и спести 42 лева. Walkmax ниски бутуши. Те са с 39 лева по-евтини. Walkmax зимни обувки. Цената им е намалена с 36 лева.